Влизаме в епидемията за коронавирус. Както виждате, много е натоварена тази вечер емисията, но искам да видите много важни теми. Ето какво написа във Фейсбук българският финансист в миланското Сити Теодор Николов. След седмица на локдаун в Ломбардия се виждат първите резултати. В България цари пълен хаос, бягане от отговорности от реалния свят. Хора с симптоми се разхождат из молове, фитнеси и ресторанти и безотговорно разнасят заразата. Ние по-дисциплинирана нация сме да разчитаме на индивидуална отговорност или си водим геноцид без лекарства, без лекари. Всеки един от нас е оставен на съдбата си. До кога? Може да няма места в болниците, но пък в ресторантите и клубовете са гарантирани. Както, например, става в Бургас, господин Найденов. На пряката линия е Димитър Найденов, казах ви, общински съветник от Демократична България. Вие изпратихте официален документ до кмета и до общинския съвет. Какво казвате там? За пореден път държавните институции отразяват хаоса, който цари в управлението, и това много лесно се вижда през безплодните опити на управляващите да наложат собствените си мерки, които са разписали в заповедта на здравния министър. Бизнеса от своя страна е притиснат до стената и на ръба на собственото си оцеляване и се опитва всячески да компенсира липсата на адекватна помощ от държавата, като в опита си да набира спасителен оборот, заобикаля тези ограничителни мерки. Добре, какво става? Интересно обаче как реагират институциите на това. Общо взето лявата ръка не знае какво прави дясната. Много от заведенията в Бургас работят нощем, в нарушение на заповедта на здравния министър. При един експеримент с обаждане на 112 с въпрос разрешено ли е посещението на заведения след 23:30, отговора на 112 е: ние откъде да знаем, бе господине? Подминаваме малко по-нататък и виждаме патрулна кола на МВР. Питам: здравейте, вие знаете ли защо тези заведения работят след 23:30 в нарушение на заповедта на здравния министър? Отговора на патрулиращите полицаи е: ние не знаем, господине, не ни е работа. И аз ги питам: а чия работа е? А те ми казват: на РЗИ. Аз им казвам: в един през нощта РЗИ не работи. Те казват: съжаляваме, не е наша работа да следим за ограничителните мерки. Тук проблема е, че държавата от една страна предизвиква бизнеса да заобикаля забраните, понеже не му помага достатъчно да преодолее кризата. Мерките за справяне на кризата, насочени към бизнеса, са смешни и абсолютно недостатъчни. От друга страна обаче, държавните институции не следят за спазването на мерките, които те са наложили върху бизнеса, и резултата от това е хаос и нови заразени. Всичко това на фона на нови и нови рекорди на граждани. Какво е положението в Бургас? В Бургас много заведения работят нощем и институциите на местно ниво не могат да се определят кой отговаря. Не, имах предвид от гледна точка на епидемиологичната обстановка. Разбира се, имаме много заразени. Общинският съвет в град Бургас вече изцяло е минал на онлайн комуникация в заседанията на комисията, заседание на общински съвет. В общинския съвет имаме много вече случаи. И от кого очаквате отговор на тези въпроси, които поставихте? Аз съм писал искане до кмета и до областния управител, както и до директора на РЗИ, да наложат ограничителни мерки до 11:30 вечерта за всички заведения. Не трябва ли да бъдат затворени заведенията много по-рано? Нали виждате? В два месеца още във Франция ще бъдат затворени. Това е много добър въпрос. Аз мисля, че заведенията в България правителството не ги затваря умишлено, за да не дължи легалните компенсации, които би дължало на бизнеса, както е в целия свят. Така правителството заема една много удобна позиция и казва: да, не ви даваме мерки, но ние сме ви оставили да работите. А от една страна казват: вие нали работите, от друга страна по телевизията казват: призоваваме гражданите да не посещават места, където се събират много хора. Вие по-шизофренно поведение виждали ли сте от това, добре, което демонстрира правителството? Пряко от Бургас. За мен беше удоволствие. Димитър Найденов, общински съветник от Демократична България.